Лудогорец се провали за пореден път в опитите си да влезе в групите на Шампионската лига, като във втория предварителен кръг отпадна с 2 на 1 в снощния двубой срещу Олимпия Любляна, игран на техния стадион. Гостите от Разград започнаха добре двубоя, като Кирил Десподов отбеляза от пряк свободен удар, но едва няколко минути по-късно домакините отбелязаха изравнително попадение. В продължението на двубоя пък Олимпия вкара за 2 на 1, с което постигна пълен обрат. И тогава се стигна до 102-та минута, когато Кирил Десподов нещастно изтърва дуспа. И така шансовете на Орлите за групите отново увяхнаха много бързо. Ако погледнем статистиката, Орлите за последно играха в групите през сезон 2016-17, когато се изправиха с ПСЖ, Арсенал и Базел. От тогава изминаха цели 6 години, а определено това е голямата мечта на тима. Толкова много похарчени пари, толкова много трансфери през последните години, а голямата цел отново става само мечта. От тук следва матч в третия предварителен кръг за влизане в групите на Лига Европа. И както се вижда от статистиката през последните години, влизат в групите почти всеки сезон, да не кажа всеки. Голям пропуск е наистина за Орлите, че не можаха да влязат в групите. От тук нататък ще е интересно да видим какво ще се случи с състава, дали ще има напускащи, предвид това, че се говори особено за Кирил Десподов, че може да си тръгне от Лудогорец и да опита отново късмета си в чужбина някои от другите играчи. В интерес на истината имат доста широк състав Орлите и няма да изненада да се разделят с някого. Имаха и мал шанс до някъде, но като цяло напълно заслужено отпада. Ако погледнем и анкетата в нашия канал, бяхте попитани дали Лудогорец заслужаваше да отпадне от Олимпия, като на този етап 76% от вас са казали, че домакините от Любляна определено са заслужавали да продължат напред. Ще видим какво става тук нататък, дали ще има спад в тима на Лудогорец, дали Ивайло Петев ще бъде уволнен, след като пък и снощи той загадна, че ако е той най-големия виновник на БГ футбола, ще си тръгне. Той вече беше начал на Лудогорец преди 10 години. Отново не успя тогава да вкара Лудогорец в групите. И много възможно и Орлите да имат нов треньор, поредния, който ще дойде начало на тима от Разград. Ще е интересно да видим какво ще стане във вътрешното първенство, дали това ще доведе до някакви катаклизми, до спад на формата. Те вече отминиха един матч, както и два от другите отбори в А-група. Ще е интересно, дайте вашия коментар до какво ще доведе това отпадане на Лудогорец. И ако ви харесва канала ни, пък можете да се абонирате и да харесате това видео.